И здравейте хора, аз съм Севаст и добре дошли отново в моя канал, където в този клип за първи път аз ще играя Apex Leagues. Така че нямам никаква представа какво ще става, какво ще правим, тъй че аз съм един пълен нуп на тази игра. Така че ако искате още на тази игра, просто се абонирайте за канала с камбанката и дайте един мощен палец нагоре. Сега вече сме в главното меню на играта и време да започваме с първата ни игра. Даваме треди и да видим какво ще се случи. Нямам си никакъм да представя какво мога да стане. Знам, че само няма да спечеля. Така, вече да започвам и аз ще си избера ето този герой. Защото знам, че е щупен. Те са ми казвали. Ето. Тъй. Той жена ли не знам. Скачаме. Явно скачаме. Добре, казваме да следваме тоя от моят бог, да той да е малко по-добър от мене. Защото както знаете, аз съм нуп. Явно скачаме тука. Те сега бързо. Как се вземат? Те. Ето и за какво са. Ну ладно. Моя бе. Те. Не знам за какво става на въпрос. Нищо в този матч. Имам някакви бомби събивам. Аптечки вземам. Какво ти? Ево едно. Чакай да то мога да ли го гробна. Ти само каква е ти и бам, пам. Какви са сменера? Ти какво бе? Ти. Значи, виж каквото взема. Ай, зона! Давай. Give my shield a recharge. Не. Аз не мога да оцеля. Окей, това беше първата игра. Окей, добре. Ще направим още една, защото явно ми трябва доста опит. Видяхме човек. Аз тук не знам за какво стана въпрос. Тук тези ОП нещата не знам как се правят. Аз не знам какво ми правят тези героите. Добре. Ще бъда с поход. Що съм от това? Защото на киф.
той е 15 левел, аз съм 2 левел. Ела, нуп съм аз, то е ясно. Мисля, че Champions пада, бе. Честно ли бе? Аз качвам съм това, защото ме Champion и танка беше. Hold on tight. It's time to drop, shock, and rock. Бат, много съм бавен, имам такова чувство. Ой, Коста бе! Мале! Ой ти, взема. Опа, е първи кил. Какво ти е? О, много съм добър, бе. Давай. Какво правят тия неща? А, хилон се. Те ли хилон не съм се? Добре, вече съм с 2 кила. Супер, добре бе, сващам вече как са. Само чекай. Къде е този бе? Този го видях. Squads are left. Marking our surroundings. Almost there. We are close to the ring. Use the map as your guide. Your time is not over yet. А, Call that a firearm? за някакви секунди. Направих 209 и направих един кил, едната асистенция и един нокаут, или как са моите. Добре, хора, ако искате още такива видеа, просто... това съм аз, чакай бе. Аз гледам другия. Добре, аз направих 3 кила, една асистенция и 3, как го кажа, много да. Така че, ако искате още такива видеа, просто се абонирайте за канала с камбанката и дайте един палец нагоре. Аз бях Себаст и чао!